Университети от цялата страна представиха в Шумен възможностите за обучение, които предлагат. София Кръстева е възпитаник на Висшето военноморско училище във Варна. Разказва, че освен знания и умения, обучението я научило и на желязна дисциплина. Като започнем с ранното ставане, изпълнение на физзарядка, след това почистване на помещенията, вдигане на знамето. Аз когато влязох там, не можех да шия, не можех да правят перфектни ръбове и такива неща. Там се научават много, много такива неща, които ще ти трябват в бъдеще. Данаил завършва тази година и му предстои да направи важния избор за бъдещото си обучение във висше училище. Но още не съм решил. За момента дойдох само тук да разгледам на всичко и дали нещо ще ми гръмне окото, което ще ми бъде интересно. Сериозен интерес събра и щандът на Техническия университет в столицата, който е сред водещите висши училища в страната. Кандидат студентските изпити са едно доста тежко начало, но наистина ако се мине това ниво, после е най-дея по-лесно, но въпреки това и по време на самото учене трябва да се държи летвата високо, за да може да излезеш един като качествен кадър. С разнообразните си специалности и качествено обучение, Шуменският университет обеща на бъдещите си студенти възможности за добра реализация. За да може младото поколение да бъде част от нас и заедно да продължим да пишем историята. Не само на града, на младите хора, да на образованието и да постигаме общи успехи. Изложението под мотото «Избирам България» се осъществи с подкрепата на община Шумен. За да могат българските кандидат-студенти да видят, че всъщност има доста университети с много интересни специалности, привлекателни, така че биха могли да завършат висшето си образование в България. Смятам, че биха получили качествено образование, ако имат желание да учат. В университетското изложение участваха 16 висши училища от страната.